И здравейте хора, аз съм Darkness и днес ще играем в Supercraft Bros. Ох, че лагва. И да... Да. Само да ви кажа, че вече с Soulpass няма да ползваме един и същи акаунт. И... да... може би после мисля да изиграем един Hide and Seek или нещо такова. Най-хубавото място. Здрасти, my friend. Абе, нищо не го пише от опера. Това е забавното. И аз имам нов скин, не е най-готиният, който може да се направя, ама... Бас! От ме биеш ти, ме попе... Тук? Гледам, този път тук съм. Бенджи! Don't kill me! Бенджи! Къде си ти, бе? Мърша. Да, имам стак. Don't... Еба! То първо би зомбито. Бас, идет. I don't like them. Че пак какво ми се отваря? Ами, това не е хубаво. На половин сърце остава и на тук педал. Май. Давай се починем нагоре. Аре малко по-бързо е. Ти, бе, толкова си скача там. Това тук го мразя. Това ма по принципа на годилче. И бати това още. Само не бил някой връчен. Гледай това как скача. Аз се поскача малко. Някой не ме иска много. Добре, стигаме толкова, схилнах се. 10. Приятелю, don't do this. Нека, сега толкова следваща направа кайма.
за малко. Може би после ще снимем и на CS, ще видя. На CS, между другото, излезе най-новата версия. Не съм сигурен дали много хора... не знам, ще видя. Може би накрая ще снимам, ще видя. Защото аз сега тук се правя малко така на болен. И трябва да пиша някакви задачи. Аз естествено с калкулатора ги решавам. Пак трябва нещо да направиш, нещо иначе. Това е пасхама. Да нам дето на бъдат купиш. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Гледах това бизон. Ей, чайте, че малко Рая ми пише. Ране е едно момче, дето се запознах тук с него, сигурно с него ще снимам клиповете, а може би на английски почна да говоря като убедил човек. Не знам и аз. То аз не че не мога да говоря английски, просто време на време, даже много често ме домързява. И аз чая го пресрещнем. Аре бе, гледай да това пасе. Не! Само не и това. Само не и това. Ох, убив. Да ти се не... Аре бе. Така, вземи хамара, не си го... Ей, сега останахме аз от байпиен. Не, няма да бягаш, байпиен. Къде е зомбито, бе? Боже! Аз това ще го биям много лесно. Чудесно. Че даже го гони. И зомбито. Малечи глупак. Добре, сега сериозно. Здрасти. How are you? Fine. Здрасти. Не, нема се качваш от тука. Защото аз ти знам номерцата. Аре по-бързо имам да играй Hide and Seek. Къде се... къде се скатава? Тук ще ме бъде.
Spawn magma cubes. Эх, как может, таким тем стрелям. Аребе. Ох. Арахуна на сегодня. Мама. Ах, такая вот. Лови! Вот. Не. Некое контакт. Бутылки! Сативидяк сметка-то. Аребе. Darkness will... village. Yeah. Бобот танк. Бобу танк. Много таповцы тук. Много ме драги. Червено. Пак съм лично стънърно. Не, делата. Ега ти педераса, той бати тъпата овца. Той аз като си вземем бутър голям ще видя. Сега си отидем на моето място. Тъпата овца не са придахали така крипър е so up. Епик бе. Сега тук ще си тя на тапличко. Точно. Давай, гледай го това червена, зелена. Червената май е за огън, зелената сякаш е за такова за poison, синята е за knockback и имаше още една за blindness май, и бялата май е за blindness, не знам. Без две думи мощно. Опа, не, няма напад.
те ги бъгнаха яко. Как? Не знам колко минути ще на клипа, ама и сега свършвам. Ох, както се забави Бобо Танкер, аз. И съжалявам, че няма интро. За следващия път, когато снимам клип, ще си направя интро. И ако напишете в коментарите на каква програма, ще ми бъде доста от полза. Защото аз знам как се прави, само ми трябва програмата. И това беше от мен, аз бях Darkness и днес играхме Super Gun Cross. И аре, чао!